Эй, извините. Гляньте, случайно да има тялганче. Съжалявам, не пушка. А, добре тогава. Да, пуши, брат. Ексо, вкъщи ли си? Искам да помоля за една услуга. Забрал съм часовете вкъщи. На шкафа е. Виж го там, ще помоля да ми го донесеш. Добре, обаче сега трябва хора на даскал. Айде, нали с колелото? Няма закъснеш. Само го прибери в раницата. Някой ден да види. Хубаво, добре. Айде, тук му ще се преоблика, че вънка е бати жегата. Абе, каква жега, бе? Виж, че с малко ще завали. Уф. Няма нещо. Ай. Ай, като си долу, призвани и аз ще лязам. Айде. Добре, утре ще поискам аванс от шефа и шефа на влака. Не, татко, много лошо положението. Трябва тази вечер да си стоиш. Ох, не говори така. В момента съм закъсал с парите, но ще намеря начин на това. Трябва да затваря моето обче. Айде обърни се, като тръгнеш. Добре, тате, айде. Извинете, няма нещо. Знаете ли колко автобуса трябва да хвана за гарата?